Кола падна в дворна къща в Смолянския квартал Каптажа. Автомобилът изхвърча от пътя и паднал в градината, забивайки предницата си в пръста. Като по чудо няма пострадали. Собственикът на къщата по това време бил в избата. Само чух нещо като наглопа, като излезах. Тя беше вече паднал, шофьора беше излел и след това дойде един кран, помъча да дигне. Нямаше тази сила. Преди това беше тук, снимаха, ак му направиха на човека. Заради хлъзгавия път ли е станал? И може би от това. Това ви казах, не разбрах, като това карало додолу идва. И наляво надясно го завърта самия път. И до тук стина. Обаче не се обърнал, но е жив и здрав и човека. Това е по-важно. Заради първия есенен дъжд в региона има десетки катастрофи, съобщиха от полицията. 57-годишен шофьор е сериозно пострадал при сблъсък рано сутринта на улица Родопи в Смолянския квартал Райково. Джип навлязъл в насрещното движение и блъснал челно дачия. Шофьорът ти е прият в Смолянската болница с комоцио, фрактури на прешлен и няколко ребра, контузия на бял дроб. По случая е образувано досъдебно производство. Тир пък разсипа стъклени бутилки на пътя между Чепеларе и Пампорово. Временно движението беше ограничено, а от двете страни на пътя се образуваха огромни задръствания. Около 11 часа стъклата бяха отстранени и движението беше възстановено.